Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Казвам се Дора и ако за първи път попадате на канала ми, ще се радвам да се абонирате. В днешното видео ще ви покажа какво си купих от намаленията. Нека започваме. Първо искам да кажа откъде закупих всички неща. Пазарувах от едно от любимите си места за пазаруване. Това е Shein, тъй като там цените са много достъпни, а и рядко съм попадала на неща, от които не съм доволна. Мога да кажа, че съм доволна на 95% от нещата, които съм си купувала. Винаги първо гледам ревютата и съответно след това, като си получа нещата, съм доволна. До мен ще виждате снимка на артикула, който съм си закупила и цената, за която съм го закупила. Първите неща, които искам да ви покажа, са аксесуарите, които си закупих оттам. Купих си ластици. Много. Ето такива. Те са плюшени, стегнати са. Доволна съм, ползвала съм ги вече. Показвам ви само част от тях, тъй като не нося всички. Няма смисъл. Те са различни цветове. Дори някои раздадох на приятелки, толкова много бяха. Но съм много доволна, тъй като са супер стегнати и държат здраво косата. И понеже са плюшени, не остават следа по косата. Така че това е хубава покупка. Следващото нещо, което закупих от Shein, отново беше аксесуар за коса и това е тази прекрасна шнола, която току-що свалих от косата си. Вкъщи предпочитам да ходя с прибрана коса, не винаги ми е удобно с ластичка, тъй като ако ходя цял ден с вързана коса на стегната ластичка, често след това ме боли глава, така че шнолата е перфектното решение на този проблем и съм супер доволна и от тази си покупка. Следващото нещо, което си закупих от Shein е един спортен екип. Може би видяхте в видеото ми с целите ми за 2022 година, че казах, че искам да започна да ходя на фитнес. И започнах, но ми трябваха дрехи, тъй като не съм имала спортни дрехи, защото не ми се е налагало да спортувам. Но сега си купих ето този спортен екип. Аз вече съм го носила, много е удобен, не прозирам. Права съм го, остава си същия, не се е свил или не са му излезли топченца по материята. Много съм доволна, харесва ми, удобен ми е и е перфектен за тренировка. Едно от нещата, които ми хареса в този екип е цвета, прекрасен прасковен цвят, много обичам светли цветове, но това, което не ми харесва е, че когато ходиш на фитнес с светъл екип, най-редовно е изцапан на коленете ви, тъй като тренирайки няма как по някой път се налага да докоснеш коляното в земя и светлият цвят бързо се цапа, но съм супер доволна, тъй като не прозира, удобен е, еластичен е и се харесвам в него. Нека да видим и как ми стои. Ето това екипа, може да видите как ми стои. Еластичен е. Добре стои. Ето и отзад. Има някакви детайли, които са ето тук на дупето. И смятам, че това е тяхната цел е за да прикриват бельото. Има го и тук отпред на бюста. Много ми харесва, супер удобен е. И съм много доволна от тази си покупка. Продължаваме с още един спортен екип, който е по-скоро за по-топлите месеци. Но много ми хареса ето тази част на екипа. Както виждате, тук има прозрачно къси панталонки и горната част е бюстие, като отново под бюста има тези прозрачни ленти. Бюстието е доста стегнато, харесва ми, добре стои и освен това има подпланки, така че и от него съм много доволна. А към него си купих и ето тези чорапки. Стори мисля, че ще стои много готино, маратонки с такива чорапки, с мече и този екип. Нека да видим и как ми стои. Ето как ми стои този екип. Купих си го точно заради тези ленти. Вижте колко красиво стои. Поне на мен много ми харесва. Все още не съм го пробвала във фитнеса, тъй като е прекалено студено да ходя така. Купувайки го, единството, за което не бях сигурна, е дължината на долната част, тъй като гащичките ми струваха малко къси и не знам, все още не съм се престрашила да го нося, ще видим. Но не знам, не е много къс. В фитнеса съм виждала и други, които ходят с такива гащи, така че не знам, какво мислите вие, прекалено къси ли са? Ето може да видите и чорапките, колко са дълги.
Памучни са, мекички са и много ми харесват. Точно така си ги представях с това екипче да си ги нося. Само да точно не съм ги разходила до фитнеса, ама има време. Нека се постопли малко. Следващото нещо, което си поръчах от сайта на Shein, е ето тази кафява кожена пола. Това естествено е изкуствена кожа, но много ми хареса, тъй като е набръчкана и отзад, в задната част, стои много готино. Поръчах си я в размер XS, там нещата от Shein. Ако сте с слаба талия, трябва да са ви XS задължително, тъй като иначе тук в талията ще бъдат широки. На мен XS тук в талията ми е добре, но сякаш надолу в ханша ми е леко тясна. Не знам, може и да се отпусне. Не съм я носила все още, само я мерих. Харесва ми как стои, но това, което не ми харесва, тъй като както виждате, тук отдолу е асиметрична. И там, където е най-изрязано, ми се струва, че е леко късо. Не знам, вие ще кажете какво мислите в коментарите. Нека да ви покажа, а вие преценете сами. Къса ли е? Ето как ми стои полата. В задната част много ми харесва. Но отпред не съм сигурна дали точно тук не идва късичка. Какво мислите вие? Не си я представям с голи крака, честно казано, си я представям по-скоро с някакви кубинки и черен чорапогашник, по-скоро за зимните дни, отколкото за през лятото, тъй като през лятото тази кожа доста ще спарва. Какво мислите вие? А сега продължаваме с по-летни неща. Поръчах си два комплекта, много цветни, много хубави, феерични, леки материи, които нямам търпение да нося, дано по-скоро да дойде лятото. Тук първия сет се състои от къси панталонки и риза. Като ризата в предната си част е по-дълга и може да си я връзвате на талията. Стои много хубаво и дори си я представям само ето така да съм наметната отдолу с някакъв бял топ. Също би ми харесвало, дори за плаж би ходила така. Много ми харесват такива неща и нямам търпение това лято да си ги нося, защото са супер цветни. Нека да видим как ми стои. Ето вижте колко приятно и лятно изглежда това костюмче. Нямам търпение да го нося. Може да си го нося така цяло или просто отдолу да съм с някакъв бял топ и ризата да е пусната. В случай, че реша ризата да е носа пусната, както виждате, ето отзад една дължина, а долната част е доста по-дълга и предразполага да бъде приятно вързано тук около талията. И още един летен екип, само че този път с дълга долна част. Замислих се кои са нещата, които най-често нося лятото и кое ми е най-удобно. И се оказа, че това е един панталон, който си купих от Zara и го сцепвам от носене. Буквално нон-стоп лятото съм с него. Първо, защото е дълъг, но е прохладен, удобен, много лесно се съчетава и не спирам да го нося през лятото. Затова реших, че искам да си купя още нещо подобно. Затова си купих и ето този панталон. Той е отново в комплект с риза. Ето този. Ще ви покажа как ми стои на мен. Малко ми е дълъг, ако трябва да съм честна. Може би ще го скъся или трябва да се носи само с обувка на ток, ще видим. Още не съм преценила, нека да дойде лятото, има пая време до тогава, но супер много ми харесва този цвят. Аз съм момиче, което носи розово и със сигурност тези шарки супер много ми харесват. Нямам търпение да го нося. Отново на талията е перфектно, тъй като тук горе е с ластик и нямам никакъв проблем. Много красив. А ризата, тя е с дълъг ръкав, за разлика от предишната, тя не е скъсена, тя си е нормална риза и отпред и отзад е с еднаква дължина, но също си е представен по този начин, или вързана, или отдолу с някакъв бял потник и ризата наметната. Нека да видим как ми стои и този екип.
Това със сигурност е любимата ми покупка от тази ми поръчка от Shein. Прекрасно е, много нежно стои, много красиви цветове. Нямам търпение да си го нося. Лятото ще стои прекрасно за разходка вечер. Няма да ми е студено, тъй като все пак ръкавите са дълги, но пък няма и да ми е горещо, защото материята е лекичка. Влюбена съм в този комплект. И още една покупка, която беше продиктувана от това какво най-много носих това лято. Също беше един топ, който си бях купила от Shein. Ще ви покажа снимка до мен, за да го видите. Купих си подобен. Този е по-дълъг от този, който имам аз. И материята е по-лъскава. От външна страна е леко... заради блестящите елементи е леко бучкава, бучка, но отвътре не е така и също отстрани е набран. Нека да видим как ми стои. Ето го и този топ с едно рамо, както казах. Лъскава материя. От вътрешната страна е мекичък, но отвънка на ръцете не е много приятно, като се докосвам, тъй като, както казах, заради златните блестящи частици, е леко по-груба материята от външна страна, но отново много ми харесва и смятам, че това лято ще е едно от нещата, които доста ще нося. Продължаваме с летни покупки, като преминаваме вече към бански костюми. От Shein съм си купила толкова много бански костюми, че просто е нереално и не знам защо не спирам, а продължавам да си купувам. Това лято най-много носих един син бански, ще видите снимка, който ми харесва заради веришките, тъй като благодарение на тях не остават такива следи от банския. Не остава тази бяла лента, която супер много ме дразни. Купих си същия, само че бял. Ето отново имаме тези веришки. Точно те ми харесват, тъй като тук не остават никакви следи. И долницата по същия начин е с веришки. Отзад не е много изрязана, но много ми харесват. Банските от Shein са доста евтини и супер качествени. От всички, които имам, съм супер доволна. Не са се разтеглили или не са си сменяли цвета. Много ми харесват и не искам да казвам, че искам да продължавам оттам да си купувам, защото вече имам прекалено много, но най-вероятно ще продължавам да си купувам бански костюми от там. Нека да видим как ми стои този бански. Ето може да видите банския. Точно стои както си го представях, тъй като аз имам същия и син, просто е различен цвят. Това е причината да харесвам този бански. Ето тези веришки и същата причина тук няма да имам разлика в тена. Банския е с връзки и на врата и тук отзад, така че може да си регулирате колко да ви е стегнат. Поръчах си и още един чифт бански, само че черен цвят, подобен на беля, който ви показах току-що, само че тук чашката на горната част е различна, води се пушъп и е като сутиен се закопчава, докато предишния беше като бански с връзки отзад. Отново покупката е заради веришките, които няма да остават следи. Това е долната част, отново с веришки, но този път доста по-изрязана. Нека да видим как ми стои. Ето го и другия бански. Той е изцяло с веришка на рамото, като в задната част може да си регулирате отново колко пристегнат да бъде. И надолу, както казах, той е доста по-изрязан. И последната покупка, която ще ви покажа, не е от Shein, а от Zara. Купих си една рокля, която се влюбих. Първо видях в Инстаграм и ми изглеждаше супер красива. И наистина наживо е супер красива. Тя е с блестящи частици отново по плетката. Тя е плетена с дълъг ръкав.
Идеална за зимните месеци. Между другото, вече съм я носила и не ми беше студено, въпреки че я носих на много студено място. Миналата седмица бяхме в 103 Алпин. Може да отидете в канала ми да гледате предишното видео. Хотела е супер. И отпред тази рокля има три безопасни игли, които са с блестящи камъни и супер много ми харесват. Роклята я купих за 10 лева от Zara, намалена от 100, тя от новата им колекция и смятам, че това ми е топ попадение за рокля. Купих я за 10 лева, но след това дадох 15 лева да изкъсят ръкавите, тъй като аз съм нисичка, съответно и ръцете ми са къси и се наложи да ми ги скъсят. Друга поправка, която правих по тази рокля е, когато я купих от Zara, тя в раменете си е доста широка. Тук има, как се казва, подплънки има, които издължават рамото и стои много стабилно тук, но за сметка на това частта, където е бюста, беше супер отворена. За мен това е прекалено. И просто помолих шивачката да ми я зашие. Ето тук, тя вече е зашита, аз я носих, както казах. И така ми харесва повече. Ако вие нямате проблем с това, естествено, няма нужда да си я зашивате. Това бяха поправките, които аз нанесох по тази рокля. Сега ще ви покажа как ми стои и тя. Ето това е роклята. Както може да видите, тук в раменете подпонките са доста широки. И вижте колко е отворено декотето, въпреки че вече съм го коригирала и е защото може би беше отворено до тук преди да го зашия. Най-вероятно сте виждали тази рокля в Инстаграм. Може да си я носите с високи обувки или с кобинки, както вие прецените. Във всички случаи, според мен, ще изглежда добре. Влюбена съм в тази рокля, много ми харесва. Между другото, тази блузка също е от Shein. Много си я харесвам. Може би сте видели в едно от предишните ми видеа с покупки от Shein. Това е всичко от това видео. Надявам се да ви е било полезно и интересно. Ако сте си харесали нещо, може би долу в описанието, ако са налични продуктите, ще ви оставя линк. Това е всичко от мен. Ще се видим следващия път, а до тогава пътувайте, мечтайте и откривайте. Чао!